Много хора излизат и казват, Лудогорец е тумора на българския футбол. Че ако го няма Лудогорец, нещата ще се променят драстично в положителна посока. Преди да започна, искам да благодаря на всички, които вече са се абонирали за канала. Тези, които не са го направили, направете го, тъй като ще помогнете на канала да се развива все повече и повече. Сега ще го коментирам това нещо, ще ви дам и някои примери, дали това може да бъде вярно или не. Преди това обаче искам да ви призова да се абонирате за канала, тъй като по този начин ще помогнете той да се развива все повече и повече. Сега, Лудогорец доминира в нашето първенство вече много време, над десетилетие. Феновете, основно на двата български гранда, на Левски и на ЦСКА, разбираемо скачат срещу това нещо по всички параграфи. И един от тях е именно този, че Лудогорец използва прекалено много чужденци, същевременно купува съдии, плаща на други отбори, за да му лягат и така нататък. Сега, понеже не могат да се покрият всички теми в един 10-минутен анализ, ще се спра на това дали ако няма Лудогорец, наистина нещата ще бъдат по-добре, т.е. ще се отвори така едно място за налагане на повече българи по някакъв начин. Сега, Левски и ЦСКА също използват много чужденци. Това не е някаква тайна, не е нещо, което да кажем, че ето вижте, отборите на Левски и ЦСКА са пълни с българи, но чуждестранният Лудогорец печели с многото си пари. Лудогорец също развива своя школа, факт, че не вади нищо от нея, вече минаха, пак казвам, над 10 години, но Левски и ЦСКА също не вадят. Това, което е на лице е следното. Това, че имате един отбор като Лудогорец, това не ефектира по никакъв начин вашата школа. Защото ако школата ви работи, тя ще работи независимо от това дали има един голям отбор с много пари, който купува чужденци. Аз мога да ви дам пример с Холандия и Португалия, например, защото там са по сходен пример три големи отбора, които са окупирали върха, голяма тройка, и те са и тези, които вадят съответно играчи за националните отбори най-често, т.е. от техните школи тръгва всичко. Но тези отбори, които са останалите в класирането, те също допринасят, просто в един момент се случва така, че школата на Спортинг или на Порто, Бенфика, ако говорим за Португалия, просто от много ранна възраст, 14, 15, 16 годишни, те ги привличат в школата си и заради това почти всички футболисти, които излязат от националния тим на Португалия, казваме, че са тръгнали от Порто, Бенфика, Спортинг. Тук това нещо не пречи в интерес на истината. Левски и ЦСКА, първо те са двата отбора с най-силна репутация в страната, двата най-обичани отбора, те са и в столицата, което също оказва ефект, тъй като пък столицата е най-населена. Така че това те да искат да привлекат някой проспериращ талант, сами разбирате, че няма да им е трудно. Въпросът е, че те не го правят. Те се спират на политиката, която води Лудогорец, т.е. да се привличат чужденци, с разликата, че имат по-малко финанси и не могат да привлекат толкова класни чужденци, колкото го прави Лудогорец. Това говори за следното. Целият модел е тотално сбъркан. Тоест, клишето, че школите трябва да се развиват, това е толкова болна тема и толкова често се повтаря, че не знам дали аз има нужда да се спирам на нея. Сега, ако го няма Лудогорец, какво ще се промени в българския футбол? Левски и ЦСКА ще продължат с сегашните си трансферни политики, т.е. да се прави селекция на всеки 6 месеца. Така бе преди Лудогорец, ако се сещате. Тогава самите Левски и ЦСКА имаха, да кажем, по-голям успех в Европа на международната сцена, поради простата причина, че футболното поколение тогава бе по-добро. Не заради нещо друго. Те тогава пак се купуваха футболисти, айде да не казвам на килограм, но много чужденци, но все пак имаше и някои по 3-4 в състава, 5 дори, които са българи, които тук са развивани и така нататък, но и които имаха качества. Това е пък една още по-дълбока тема, ако трябва да говорим за националния отбор и само за него, за това, което показваме на международната сцена. От 94-та насам само регресия надолу. Българският футбол, националният отбор, той върви само надолу. Може би единственото така, което успя да придаде някакъв позитивизъм в всичко това, са влизанията в Шампионската лига, както на Левски, така и на Лудогорец. Но това бяха проблясвания, просто в самата Шампионска лига нямаше кой знае какви грандиозни успехи. Разбира се, успеха в Шампионската лига можеше да бъде един, когато бяха групите, именно да прескочиш групата. Това бе успех. Българският отбор не успя да го направи. Тъй като вървим в регресия от 94-та насам, нормално е, когато през 2007, 2008 и 2009 са имали ни футболисти и са постигнали ни успехи, сега в момента
да ги нямаш и положението да е много по-зле. Именно заради това сега национално е изключително зле. Просто постепенно затъване. И на национално, и на клубно ниво. Това, което на мен ми направи впечатление, е, че Лудогорец започна по един начин, но някак си навлезе и се омота тук в нашата реалност. Тъй като Лудогорец, знаете, 2012 влезе като един на практика нов клуб и тогава някак си облика бе друг, разбиранията други, но някак си сега нещата все повече се побългаряват на чисто визуално ниво. Въобще като видите смяната на треньорите, честата, това да не се успява да се задържи един играч повече от 2-3 сезона, това са нормални някакси неща, които са приети тук за нормално. Левски и ЦСКА трябва да, моето лично мнение е такова, че те трябва да променят нагласата и разбирането и да се изчисти това мислене на дребно, т.е. сега да вземем някакъв чужденец за там 200 000 евро и с късмет да го продадем за 2 милиона. Нали, такива някакви схеми по типа на Гара Дембеле. Много е важно Левски и ЦСКА да научат своите деца от школата да обичат футбола. Защото някакси това, което ми прави впечатление на мен, че като че ли все по-малко деца обичат и гледат футбол. Въобще, мисленето трябва да се надстрой в една по-положителна посока. Защото много хора казват за Бразилия какви успехи има, световна сила и така нататък. Да, но Бразилия не е 5 пъти световен шампион заради невероятните си условия, които има. Спира се, вече ги имат големите бразилски отбори, но сами разбирате, че те не могат да се сравняват с тези на европейските грандове. Дори сега вече, когато всичко е модернизирано. Но това, което има Бразилия е мисленето, т.е. децата откакто проходят са с топка в краката. И по-скоро ето тази настройка трябва да бъде някакси вкарана при децата и сега това всичко, разбира се, ще е много трудно, тъй като социалните мрежи пречат изключително много на това нещо. Много от модерните футболисти са на практика като кинозвезди, но това е единственото, което остава, тъй като за условията сами разбирате, че първо трябва страшно много ресурси, много пари, плюс това те не гарантират нищо. Това да имате страхотни бази ще помогне, но няма да е определящото. И пример мога да ви дам с някои държави от Азия, които наливат много пари в футбола си. Може да видите една Индия, Китай, може да видите държавите, които са от Арабския полуостров, там знаете за какви суми става въпрос, петролните гиганти, но те нямат големи невероятни звезди, нямат големи невероятни национални отбори, нито клубни. Така че самата настройка, мисленето, менталитета, ако щете, е изключително важно. А Левски и ЦСКА са тези, които имат тази сила, защото те привличат към себе си огромни маси от децата и като сами разбирате, че това нещо се предава от поколение на поколение, да си фен на Левски на ЦСКА, така че реално те са тези, които трябва да се заемат с тази задача. Защото Лудогорец е един отбор, който е с коренно различна политика. Това не е отбор, който някога ще залага на своите юноши. Като цяло този тип политика сред големите отбори от Западна Европа не е разпространен. Разбира се, да, знам за Барселона, това е изключението, но Лудогорец се старае да поддържава именно на тях. Колко е вече успешно, това е друга тема. Но виждате сега кои са големите отбори в момента. Това са Реал Мадрид, Манчестър Сити, ПСЖ. Това са отбори, които няма да чакат школата да изкара нещо. Макар че имат школи, макар че са наляли много пари вътре в тях. Но или Лайпциг от Германия, но Лудогорец е именно този тип отбори с подобна трансферна политика. Разбира се, много по-малки мащаби предвид мястото, на което се намира. И тук не визирам конкретно България, а по-скоро Балканите, макар че сами виждате в Турция какви неща се случват, които са на практика наши съседи и какви играчи имат там. Но все пак там интересът е друг. Френските маси са по-големи, там вече са чисто от демографски причини, разбира се. Но Лудогорец, ако се разкара, буквално казвам, българския футбол, това нищо няма да промени. Лудогорец, от една страна, феновете казват, че не допринася с нищо за българския футбол, но и същите тези казват, че ако го няма Лудогорец, националният отбор ще тръгне нагоре. И въобще футбола в България. Ще тръгнат нагоре Левски и ЦСКА поради обективната причина, че Лудогорец няма да е там. Но моят съвет е следния: оставете Лудогорец да си прави каквото пожелая с трансферите, да довежда от Аржентина, от Бразилия, от Африка, откъдето желая футболисти, но нека Левски и ЦСКА, разбира се, можем да включим и пловдивските грандове в това нещо, защото Ботев и Локо
исторически са вадили също много играчи. Така че тези отбори, които са ядрото на българския футбол, нека те да се нагърбят с това нещо и да поемат отговорността. И тогава Лудогорец ще избледне от само себе си. По всички параграфи. Тогава просто, ако приемем, че всички отбори действат по един начин, налагат българи, но и също така развиват, защото е важно качеството, не просто количеството. Ако тези 4 отбора, може да се добави една Славия, ако щете, защото Славия има също добра база, също отбор, който набляга на юноши. Вземете тези отбори и облегнете се на тях да изкарват, разбира се, все пак стойностни футболисти, които да бъдат продавани на Запад, не в Азербайджан, Казахстан и така нататък. И тогава Лудогорец сам някакси ще изглежда неестествено в нашето първенство.